Здравейте отново. Аз продължавам да водя отчет за този си трейд при петрола. Ето какво се случи. Влязох на покупка след като цената рекушира от 61,8 фибо нивото. Нека да покажа още един път. Така, така. Ето го. Цената падна до 61,8 фибо. А, Отскочи първи път, след това се върна да ретества и отново отскочи. За съжаление не можах да разпозная на формация от свещи тук, за да мога да вляза по-рано в този тред. Трябваше да изчакам на моментума да се смени на по-голяма графика и пробив, за да вляза на покупка. А, Както и да е, стопът, стопът си е на мястото, входът е добър, таргетът е далече, разстоянието до стопа е много по-малко, отколкото разстоянието до таргета. А, нали? Ето го таргета, мисля, че показах предния път как си го определих. А, така, но намираме се вече наближаваме предния връх и е редно тук да следиме за някакви сигнали за ревърс, за образуване на двоен връх. А, редно е. Преди един пробив на този връх, нали, при пробива е ясно. Ако пробием, ще държим позицията, ще преместим стопа тук и ще държим позицията за таргета. Не обичам да слагам плаващ стоп на позицията си. Цената има нужда от свобода. Цената има нужда от свобода, за да може да си достигне таргета. Евентуално тук около предния връх, нали, като се прибере някаква печалба, стопът се мести ето тук, за да се подсигури трейда, но продължава да се, т.е. поне аз така го правя, продължавам да си гоня таргета нагоре. По същия начин, ако си спомняте вчера, между другото забравих да покажа датата, мисля. Ето датата е 29 ноември, часът е наближава 9:15 централно европейско време. Да, ако си спомняте вчера и като влизах на продажба, като се събират, т.е. аз си затворих позицията на 38,2 фибо, но ако решите да гоните 50 и 61,8 фибо като таргети, т.е. на 38,2 е редно да си затворите половината от поръчката. Стопа да си сложите вече на нулата. Или на някоя съпротива, която намерите. Ето тази, например. Ето тази тук. Ето е. Ето е. Ето тази съпротива. Чакай, ето и тук. Да, над нея да си сложите стопа. Ето. Много добре щеше да се получи. Цената пробива 38,2, достига 50 фибо, като достигне 50 фибо, стопа се мести над 38,2 фибо и като достигне 61,8 фибо си затваряте позицията, нали? Тоест може да се обере цялото движение, но иска се иска се доста повече време да прекарате на компютъра. За съжаление, MT4 платформата не предлага местенето на един такъв стоп. Тоест стопа да се мести по един такъв начин. Това тя не го предлага, за съжаление. Ето защо и аз си гоня като таргети 38,2 фибо и след това нагоре си гоня 138,2, тъй като това не изисква постоянно киснене пред компютъра. И постоянно следене на една и съща двойка. Аз все пак следя доста повече двойки, така че или инструменти, така че не мога да отделям толкова много време
една и съща двойка. Както и да е, в момента какво имаме? Ето тук сме достигнали една съпротива. Ето тук на H1, може би и на H4 се вижда. Достигнали сме в момента една съпротива тук, малко преди предния връх. Цената ни е, момент сега ще го сметна, така, хоп, до тук. Ето, на около 100, 179-180 пипа. Плюс не е позицията в момента. Какво друго виждам? Виждам, че сигналите за покупка на индикаторите вече отслабват. Какво имам предвид? Ето на интрадневна графика, забележете, вече започват да слизат надолу. На H1, ето виждам, че дори да направи да достигне тези нива цената, хистограмата не може да достигне примака, не може да достигне тези предишни нива от предишния връх. Тоест моментумът е слаб. На H1 също така RSI и стохастик навлизат вече в препродадените зони. На H4 мисля, че ситуацията е подобна. Да, ето, забележете колко е слаба хистограмата на мака в сравнение с предишния пик на цената. Ето тук. Ето пак RSI и стохастик наближават препродадената зона. Ние все още нямаме пробив на този предишен връх и цената, както виждате, е достигнала някаква съпротива тук, което ето тук и на H4 се вижда, на дневна дали се вижда. Окей, и тук се вижда леко. Да, на съпротива сме в момента с намаляващи сигнали за покупка на индикаторите. И да, поради опасност от двойно дъно, тук е добре да се направи следното, вече на 170 пипа плюс е поръчката, така или иначе, или 180 пипа ли бяха, няма значение. Тук е добре да се прибере някаква част и да се премести стопа. Да се подсигури печалбата, с други думи. Но не, пак аз не съм фен на плаващите стопове. Плаващия стоп не остава на цената да диша. Бих си преместил стопа ето тук, за да подсигуря печалбата. Като го преместя тук край тези 180 пипа, които сега тук ще касирам, ръчно ще си касирам. Печалба тук, те ще са ми чиста печалба с колко пипа бяха вчера. 150 или 160, 140, това е на хайло момент. Ето тук, до тук, не, до 38,2, да, точно 150 пипа и сега нагоре 180, това прави, колко прави? 330 пипа. 330 пипа за 24 часа от един инструмент. Това е добре. Това е много добре. Това е много добър трейд. Така, тук е добре да се касира, но не да се затвори цялата поръчка. Нека да видим какво ще стане. Може пък да пробие. Никой не може да каже дали ще пробие или не. Може би само Кисов, не знам. Не, според мен и това не може. Но, да, хубаво е вече стопа да се премести, да се подсигури печалбата, да се приберат парите и да видим по-нататък вече какво ще се случи.